старш треньора на Спартак Плевен. Какво ще кажете след този матч? Ами, честито на, на отбора на Черно море. С оглед на играта, абсолютно заслужено. Спечелиха днес. Проблемите ни бяха в опазването на Габин и в много слабата ми оставаемост от отрока. Наистина това се дължи и забава. Няколко контузини играчи имахте. Надявам се всичко да е наред с тях. Еми да, не днес, значи и Денис Лавут и Герасим Николов дадоха за времето, което бяха на терена, дадоха всичко от себе си. И помогнаха с каквото можеха.